Скъпи слушатели, вие сте в запазената територия за театър, предаването посветено на изкуството на Мелпомена и нейните главни действащи лица без маски в ефира на радио Алма Матер. И след като в предишното ни издание миналата седмица ви срещнахме с Ясен Пеянков, един от най-успешно реализираните наши актьори и режисьори в Съединените щати, то днес ви предлагаме своеобразно продължение на тази тема, тъй като ни гостува още един български творец-театрал, който вече повече от 30 години живее и работи отвъд океана, Владимир Прахчаров, режисьор и преподавател в няколко различни американски театрални колежи и университети, който за кратко е тук в България и само преди броени дни проведе един много интересен уркшоп в Пловдив в рамките на фестивала Празници на Стария град с режисьорски анализи по текстове на Хамлет. И така, господин Прахчаров, здравейте! Благодаря ви искрено, че сте наш гост. Още повече, че знам, че доста рядко давате интервюта, така че изключително ми е приятно, че приехте поканата ни и сте тук при нас. Благодаря ви, здравейте! Удоволствието мое! Не случайно загаднах за тази ваша публична лекция от преди няколко дни в Пловдив, тъй като именно Пловдив е родният ви град, там сте израснали, там завършвате английска гимназия. Ако ви върна назад във времето, още някъде в онези години ли се роди страстта ви към изкуството и по-конкретно към театъра? И какви спомени пазите от първите театрални представления, които сте гледали на пловдивска сцена? Ами, откровено казано, нямах голям афинитет към театъра по това време. Пишех стихове и рисувах. Така че съм публикувал стихове по това време и съм рисувал доста успешно. Дори не исках да кандидатствам в английската гимназия, но това беше желанието на баща ми, който почина като бях на 11 години и за това кандидатствах. Но доколкото си спомням, не се радвах никак, когато ме приех, защото исках да ходя в художествена гимназия, тя беше от 8 клас. Но в училището има много силно изразен афинитет към изкуствата и примерно тогава всички слушахме Beatles и Rolling Stones, но директно на училището Любен Христов ни водеше често на спектакли и също на Пловдивската филхармония, където за първ път като ученик слушах опера и слушах симфонична музика и полека-лека придобих някаква любов към класическата музика. Но иначе спектакли съм гледал още като дете, защото баща ми участваше в самодейния колектив на едно читалище и често ме водеше. Помните ли някои емблематични... Ами спомням си, че гледах на времето, гледах на Коко Азаран, който дойде с една голяма група, но не си спомням спектакъла. Спектакъл като име, който си спомням, е на Любен Гройс, който прави с Мариус Донкин и с Цеца Манева. Ромео и Жулиет. А Цеца Манева беше така една жена на 33 тогава, така че беше малко unusual, неочаквано да видиш една жена на 30 години да играе Жулиета, която е на 14. Но беше интересно, беше интересно. В същото време, вие най-напред завършвате биология в... Пловдивския университет. В Пловдивския университет. Да. А каква беше причината да не продължите професионалната си реализация в тази област и в един момент да направите завой към театъра? Ами трудно ми да кажа защо. Има едно такова тинейджерско младежко увлечение по големите науки. Аз исках да продължа аспирантура в молекулярна биология или молекулярна генетика, но първата година след като завърших биология и бях разпределен в Смолен, излезе аспирантура в Ленинград и аз отидох в БАН и поисках да подам молба за аспирантурата, но те ми казаха, че още е рано, поискаха ми адреса ми в Смолен, телефона и казаха, че ми се обадят. И мина седмица, две и никой не ми се обади. И аз отново се обадих в БАН и те ми казаха, че бъдете търпелив. И след като още седмица нищо не получих и никой не ми се обади, се обадих на преподавателя ми по генетика, доктор Попов, и му казах тези неща и той каза, Владко, дай ми 1-2-3 дена. И след 2-3 дена ми се обади и каза, забрави го. Искам, какво значи това забрави го? Той каза, забрави за тази аспирантура. И аз казвам, защо?
Защото тя е обявена, но обявена за някой, който е син на някой. И на мен и тогава ми стана много зле. Отидох в БАН, срещнах се, видях, познавам партийния секретар на БАН, Слави Герасимов, отидох, вдигнах му един голям скандал и той казва: бе, Владко, спокойно бе, до година ми аспирантура в Прага и тя ще е за тебе. Ще пишем аспирантурата и сложим името срещу теб и тя е твоя. И казвам: и тя за какво? И той каза: за паразитни черви. И аз му теглих една майна, благодарих му и оттам се отказах от науката и се насочих към ВИТИС. Тоест, завършихте ли си? Завърших биологията много добре, нали, с много добър успех. Разпределиха ме, даже ми казаха: избирай си разпределение. И аз казах: където да ме разпределите, аз след година ще спечеля аспирантура и няма никакво значение. Казах: може да ми остане да ми разпределите в София? Не. Плодив не, Варна не. Еми тогава какво ми предлагате? Та така остана. Но жена ми би трябвало да каже, че има голямо влияние за това да продължа с театър, защото тя е влюбена в театъра. И тогава 3 години бяха нулеви по режисура и след това имаше, от тогава беше комитет за култура, отпуснаха 3 бройки театрална режисура. След нас бяха още 3 нулеви и приеха 3 човека. Стефан Денев, Петю Карапетков и мене. И беше така много странно учене, защото те като бяха завършили актьорско майсторство. Почти по нищо не идваха с мене. Аз ходих сам насякъде. А по театрознание, като също кандидатствах и отидох до финала, бяха само Христо Бойчев и Иван Панайотов. Иван беше завършил българска филология, Христо Бойчев беше завършил инженерство. И с Ицо Бойчев ходихме само двамата на западноевропейска литература, на руска литература с Владо Каракашев. И ако някой път аз не мога да отида, защото Халачев беше класа по актьорско майсторство, който посещавах. Ако не ме пусниш, Владо Каракашев казваше: 50% отсъствие, аз не мога да имам лекции. Беше смешно. А по детска литература беше така интересно, но Елка Константинова ни водеше часовете в клуба на писателите, защото бяхме само 3 човека и тя. Всъщност, вие завършвате театрална режисура през 1990 година и тогава сте имали възможност да работите и с двата актьорски класа, които са били част от вашия випуск. Да, дипломата ми работа беше с двата класа. На Енчо Халачев и на Крикора Зарян. Да, точно така. Какво си спомняте от тези години в театралната академия? Смешното беше, че след третия курс Петя го поканиха да стане директор на Димитровградски театър. Борис Христов предложи вилата си в Рим на двама театрални режисьори. Големият оперен певец точно Борис така, Христов. И също да плати обучението им за една година. А във ВИТИС бяхме само двама. Стефан и аз. Обаче Стефан отиде, но аз произхождам от, как се казва, от бедно работническо, но много неблагонадежно семейство. А баща ми е лежал в лагер, чичо ми беше избягал в Съединените щати и мене не ме поснаха. Така че във ВИТИС бях само аз. И оттам започнах да репетирам Ромео и Жулета за годишна работа с двата класа. И в същото време тогава искаха да се дипломираш, да имаш едно асистентство при голям режисьор. Аз вече бях асистент на Коко Азнаряд, но тогава ми се отвори възможността да асистирам на Леон Даниел. Нали? И благодаря на съдбата за това. Защото Леон, всички знаят, че той мечтаеше не да преподава. Не е възможност да преподава. Именно, той мечтаеше да преподава. И аз като отидох при него асистент, той просто аз, както си го казвам, си го изкара на мене, защото ме учеше от първата репетиция до последната. Ме учеше, нали, кое как става и какво Вие сте бил асистент режисьор на неговата постановка На празни усилия на любовта, която той е направил със студентите във ВИТИС. Точно така, точно така. И беше много смешно, защото много ме учеше. Спомня си, че искаше едно дърво в средата за декор и той не дойде на време. И той вдигна огромен скандал във ВИТИС. Огромен. И всички, ректора Енчо Халачев, Снежина Танковска беше директор на театъра, всички се изпокрих. И той вдигна скандала, тръгна си по Раковска и си отиде във военния. И те ме викат горе в ректорски кабинет и му викат: Владо, моля ти се, иди там и му кажи, че всичко ще е готово, да не се сърди, да не вика, да си дойде пак. И аз отивам и в военния театър се ходеше на пръсти около неговия кабинет на втория етаж. Отивам, нали, страхливо чукам на вратата и той казва: влизай, момче, бе, влизай, бе. Влизам аз и той казва: не ми обръщай внимание. Това всичко е театър. Искам да ги сплаша, да видя, че не могат да си правят каквото искат. Но той ми научи нещо много интересно. Аз тогава имах, значи всичко вървеше добре, нормално по годишната ми работа. Но на маса балконската сцена между Ромео и Жулета ставаше много хубаво. Но като отидахме на сцена, сцената беше в фоайето на учебния театър. И аз тогава работих се с професионалисти. Значи
сценографка ми беше сценографката на Пловдивския театър. Тук вече говорим за вашия дипломен спектакъл Ромео и Джулиета, който се е играел на сцената на Народния театър. Там дойдоха да го гледат. Иначе си играхме и в Младежкия, играхме и в Селскостопанския, в Студентски град, в тяхната зала, на други зали сме играли. Но тогава смешното беше наистина, че аз бях студент, а моята сценографка беше професионална сценографка в професионален голям театър. Даже когато ми прави танците Александра, ми беше Саша, водеше сценично движение във Витис. Боевете ми ги прави Митко Ян Бастиев, който преподаваше фехтовка във Витис. А музиката ми я прави Филип, който беше завършил консерватория и също семинария. Те бяха такива тип капела, тип Йоанко Козел. И също осветителите ми бяха двамата професионални осветители на учебния театър. Така че мина много добре. Странните неща станаха 90-та година, пролета. Защото аз чаках да ми излезе дипломния спектакъл, за да мога да взема диплома. Чичо ми беше поканил от януари месец, тя е 6 месеца покана да го гостувам в Нью-Йорк, в Съединените щати, подписана от посланика на Съединените щати. И в същото време един мой много близък приятел, Петър Терзиев, беше женен за дъщерята на последния министър-председател. Те приеха една голяма компания със седалище в Лондон и той дойде и каза: Владе, ти си единственият, който ми е добър приятел, на който мога да се доверя и който знае английски. Ще приемеш ли да станеш генерален директор на компанията ни? И аз казах: петници, отивам в Съединените щати за 3 месеца, като си дойда. Значи тогава Ели Сотирова беше заместник директор на Витис. Тя била в Англия известно време и тя дойде и каза: културното аташе на английското посолство е гледал Ромео и Джулиета и много го харесва, иска да те изпратят една година на специализация в Англия. И аз бях, и точно тогава бяха промените. 90-та година ходихме по Кристал и по къде ли не да скандираме и да викаме. И бях се побъркал тогава. Решихме с жена ми, че най-краткото е за 3 месеца да отидем до Съединените щати и като се върнем, вече ще видим останалите неща. Преди обаче да поговорим за Съединените щати, вие още докато учите във Витис, ставате основател на една много интересна театрална формация, театър Алтернатива. Това като частен театър ли се водеше тогава или по-скоро... Не, това беше една идея. По-скоро една идея, защото театърът е единствено това, което много всички се оплакваха, че са един голям динозавър, запълнен с сценични работници, реквизитори, дърводелци, железари и какви ли не. Ние решихме да направим лек театър, в който основата да са актьорите. Ако имаме нужда някой да ни принесе декор, ще си наймем някой. Ако имаме нужда да построим декор или шивашки ателиета, ще си поръчаме нещата, но основното бяха актьорите. Освен това, аз исках да го направя по особен начин. И между другото, говорих за това с Министерството на просветата. Имаше много, много умен, млад заместник министър. С Министерството на културата, с Витис, с Академията, с консерваторията и с Съюза на артистите. Чечо беше тогава. Стефан Илиев. Точно така. И с Николай Йорданов, с Ники бяхме много добри приятели, така че го разисквахме това нещо. Искахме да направим така. Тъй като нямаме театър, нямаме сграда и е трудно да намериш сграда, да се обвържим така, че да можем да играем на различни места без да плащаме. И решихме, че ще го направим театър, който ще обслужва училищата в София. Тоест, обслужваме училищата в София, така с министър на просветата говорихме. Обслужваме училищата на София, като те ни представят салоните си, а почти всички училища имат много хубави салони да играем. Освен това, с тях решаваме какво преподават те през годината, за да, примерно, ако преподават Яворов, ние можем да направим, когато грамодари, нали, можем да направим така, че да я поставим. Когато те говорят за определени поети, ние можем да направим рецитали, които няколко актьора да отидат при тях. Тоест, вместо учениците да отиват в театрален салон. Ние отиваме при тях. Така, вие играете в самото училище, ваши представления. И те задават въпроси, актьорите отговарят, за да може, примерно, да помогнем на учителите по литература, за да могат, нали, едни хора, които са се занимавали с текста, а не учител само, да им кажат какво става. Значи в Съюза на артистите ме носиха на ръце. Това Ето, това е мечтата на нашия тон режисьор Дамяна. В момента да има куклени представления, които да се играят по детските градини и по този начин децата да могат да гледат повече театър на място. Тогава да се включи в това нещо, то беше халтурка, защото ни трябваха пари. Но аз написах една пиеска за Нова година, за Колед, за Нова година, която беше с Вълка, Лисицата и Дядо Мраз, трима герои. И играха Владко... О май гад! Баща му беше в Централния комитет на
Комсомола. Все едно. Владко Дачко и една куклена актриса. И ставаше така. Значи, Дядо Мраз пее и песнички ни написаха Хагасот Агасян. Написа песничките, записахме ги и ходехме по детски градини, по училища. Такива предучилищна връзка, ходехме при тях. И излиза Дядо Мраз с чувала, а там бяха подаръци за децата от техните родители. И започва той да пее, как на всички има подаръци, само за Вълка и Лисицата няма. И Вълка и Лисицата го чуват и решават да откраднат подаръците. И нали, става, той има така малка фабула, открадват подаръците, започват двамата да пеят, как са откраднали, сега децата няма да имат, всички подаръци са за тях. И после Дядо Мраз по един друг начин си ги взима отново. Обаче, веднъж в една детска градина, мисля, че беше, около 200-250 деца, доста голяма. И играем ние, и Вълка и Лисицата започват да пеят, след като са откраднали подаръците. И няколко деца от първия ред се разплакаха и скочиха. И почнаха да викат, и докато се оседем, около 30 деца отидоха и почнаха да бият актьорите. И актьорите казват, ние не сме лоши, ние само играем, ние сме актьори, не сме лоши, обаче не ги плачат и ги бият. Беше много весело, защото децата повярваха на това, което става. Всъщност, но... вие, доколкото знам, сте имали една постоянна трупа от около 10 актьори в да, театър Алтернатива. Така беше. Може ли да споменете имената на някои? Ами, бяха Митко Горанов беше там, Даниел Цочев беше там, Йордан Господинов, мисля, че се казваше, Дачко. Радена Вълканова. Радена Вълканова беше, също Робин Кафалиев, Мишо, той сега в театър София, забравих му фамилията. Мишо Милчев. Мишо Милчев, точно така. Здравко Методиев беше много добър, но много чувствителен. Здравко Методиев. И не си спомня, още двама-трима бяха. И така, между другото, аз ходих и се срещнах, защото то е много трудно да се създаде театър. Ти имаш нужда от администрация, от сграда, от много неща. И кметицата на студентски град се срещнах с нея и тя каза така: ние ще ви предоставим нашата администрация. Вие няма да продавате билети, вие няма да отчитате билети, вие само ще играете. Междувременно, като ви направим театър на студентска община, с времето ще построим един блок само за хората на театъра и сега ще играете в икономически институт, тем от голяма зала, след това вече може да мислим и за отделна зала. Това бяха идеите, преди да замина. Разкажете сега как всъщност емигрирахте в Съединените щати. То беше много, много странно, защото не отидохме да емигрираме, не отидохме да изкараме 2-3 месеца на гости и да си дойда аз тук. На гости на Чичови. На Чичови, да. И да си поема отново театъра тук. Обаче, като отидохме там, говорим с хора, наши близки в България, и всички казват, не си идва, много е лошо тук, много е лошо тук. Тогава в Балтимор гостуваше една голяма група, актьори от Народния театър, Даниел Цочев, Андрей Баташов беше там, и Дамян Цочев ги водеше заедно с Румен. Дамян Поп Христов. И Румен, който преподаваше музика в... Румен Цонев, точно така. И бяха в Балтимор, и ние отидохме там, с жена ми, гледахме ги и след това седнахме с тях, нали, да си поговорим малко. И Дамян казваше, Владе, 5, 6, 7, 10 години, ако можеш да останеш тук, не си идвай. И аз викам, аз стига, бе. И той каза, аз смятам да остана. С Младен Киселов говорих, той беше в Питсбърг тогава, Бог да го прости. Той каза също, не ми каза толкова, нали, твърдо както Дамян, но и той каза, ако можеш да останеш малко, няма да е лошо, защото нещата сега там не върват. И ние много се бяхме зачудили, имахме приятели, които един куклен режисор и една актриса бяха женени, бяха дошли в щатите на някакъв уъркшоп и оттам ги разхождахме из Нью-Йорк и ходихме до канадското консулство, темното консулство там, да си вземат визи да отидат в Канада и отидоха в Торонто. От Торонто ми се обаждаха актьори, имаше около 15-тина актьори и всички викаха, Владо, идвай тук, имаме 15 актьори, нямаме режисьор. Идвай тук. Нали? Ние решихме, че ако ще оставаме, ще останем в Съединените щати. И жена ми се върна тогава с билета си, защото ние бяхме отивани и връщани билети. Аз останах и казах, ако ти намериш, че е невъзможно да живеем там, или че не е добре да живеем там, кажи ми, аз ще намеря начин да те взема, да взема и децата. И имахме две деца, дъщеря ми беше в немска гимназия, сина ми в английска. Тук в София бяхме решили, че ако наистина трябва заради тях да се жертваме, ще останем в Съединените. И така стана. Първите си режисьорски спектакли на американска сцена правите в Филаделфия. Точно така. Така наречения Blow Window Theater. Blow Window Theater който... беше професионален театър, който нямаше сцена, но гостуваха на различни места. Бяха доста добри. Бяха учили по школата на Ли Страсбърг. И първият му ученик направи школа в Филаделфия и те там бяха учили. Само да... да, кажете.
Кои бяха пиесите, с които дебютирахте като режисер? Сега там правих Едип Цар. Но основното, което беше с тях, е, че репетирах и Ромео Жулета с тях. Репетираме и нещата не се получават. Говорим на различни езици. Защото аз говоря по руска школа, Станиславски, те говорят американска школа, което е емоционална памет, основно и волята се извиква там. И емоционална памет, с това се работи. Аз мразя да работя с емоции. Аз работя с действия, нали, с действия. И си спомням, че нещата не ставаха и те в един момент ми викат, може ли да направим упражнението на четирите стени? И аз бях много любопитен. Нали? И те застават и казват, тази стена, примерно, е гняв. Тази е радост. Тази е щастие. Тази е каквото и да е, някаква емоция. И застават срещу стената и започват да си спомнят къде са били гневни. Кога са били гневни и какво са казали. И като си спомнят, започнат да говорят гневно това, което са казали, когато са били гневни, за да могат да предизвикат емоцията. Ами след 5 минути то стана една лудница. Значи стана, и аз ги спрях и казах, вижте, ако смятате така да работим, аз няма да работя с вас. И им напомнях един случай с... Има един филм The Marathon Man, мисля, че Маратонецът е преведен, с Дъстин Хофман и Лоренс Оливие. Дъстин Хофман играе евреин, който търсят престъпниците от нацизма, от Втората световна война. И Лоренс Оливие е бил зъболекар, който вадил на евреите златните зъби и събирал различни скъпоценности от тях. И има един момент, в който Лоренс Оливие се усеща, хваща с Дъстин Хофман и му вади един здрав зъб. Сега, когато Дъстин Хофман отива за снимките, много горд със себе си, и показва един зъб, който му е изваден. И той казва, що болеше ли? Той, не, абсолютно здрав зъб. И така, защо го извади? За да видя каква е болката, която изпитвам, за да мога сега да го изиграя, нали, истински на сцената. И Лоренс Оливие го потупал по рамото и казва, бе, моето момче, ние на това му казваме актьорско майсторство. Не е необходимо да ходиш, нали, да ти вадат зъб. Не е необходимо ти да страдаш. Въпросът е публиката да знае какво искаш. Та тогава само да спомена и това, което правих Едип Цар, дойде протежето на Анджелика Хюстън на аудишън, на прослушване и на мен ми казваха, естествено. И той дойде с монолог на Едип от трагедията. И докато говореше, 2 минути са обикновено монолозите, значи беше толкова в нещата, че се разплака. Започнаха сълзите им да му тикат и аз му казвам, Боже, Господи, той е великолепен. И го спрях на край, той благодари ми, аз казвам, може ли сега да ми кажеш, да ми дадеш някакъв монолог съвременен или от комедия, за да видя какъв диапазон имаш. И той ме поглежда и казва, през сълзи, може ли да ми дадете 15 минути да се събера, защото съм толкова много в този монолог, че не мога да кажа нищо друго. И аз викам, добре. После дойде, както и да е, служи го, нали, избрах го за Едип и му казах, виж какво, моето момче, аз не мога, като си кажеш ти монолози, аз ако имам, примерно, някакъв комик релиф, нали, комедийна сцена след това, за отпусна публика, да не мога да кажа, уважаема публика, 15 минути трябва да излезете в почивка, защото моят актьор има нужда от 15 минути, нали, за да продължим. Там са малко по-различни. Малко по-различна е технологията на обучение, самата философия на обучение. Малко след това, някъде вече 94-та година, се премествате в Кентъки, където ставате директор на професионалната школа по актьорско майсторство към щатския театър. Луизвил. Луизвил, Actors Theater, Луизвил. Uh-huh. Между другото, беше странното, защото Blue Window Theater, тя ги поканеха в Единбург, в Шотландия. Обаче аз не можех да отида, защото нямах никакви документи. Аз там бях господин никой. Нито зелена карта, абсолютно нищо. И те отидоха, аз не можах да отида, но директора на театъра в Луивил, Джон Джури, беше чул за мене и когато кандидатствах, ме предложи работата. И тя е особена работа, защото, примерно, представете си, хората в Витис завършват актьорско майсторство и към Народния театър, или сега, както имаме в Пловдив и някъде друг, нов български университет и къде ли не школи по актьорско майсторство. И след това в Народния театър предлагат на 10-20, на колкото искат хора, да продължат с майсторска степен или една година професионално обучение. Та това беше школата. Аз ходих на прослушвания в... Значи съм ходил в Бостън, Нью-Йорк, Нюфолк в Вирджиния, в Майами, в Далас, в Чикаго, в Сан-Франциско и в Л.А. И, разбира се, в Луивил, Кентаки.
И това... режисирахте ли спектакли в този период? Да. Правих с школата и също за театъра. Там имам един много смешен случай, в който това е театъра, в който провеждат фестивал за нова американска пиеса. Тоест, пише се през годината, драматурзи пишат пиеси, изпращат ги, една голяма комисия ги преглежда и избират около 10-12 да се поставят в Щатски театър на Кентаки в Луивил. И после пролета има два големи уикенда, в който който е някой в театъра в Съединените щати, идва да ги гледа. Нали? Просто много голям фестивал, изключително голям. И там имаше един много интересен драматург, млад, Джереми се казваше, не си спомням последното му име, живееше в Нью-Йорк, в Бруклин, по-точно. И той представи и избраха една пиеса, а казваше се Големия влак. Абсурдна пиеса, написана така, че усещаш, че става дума за Южните щати. Там Алабама, Мизури и Тексас и така нататък. И Джон ми предложи да я поставя. И аз се съгласих. И започвам репетиции, обаче пиесата започва много високо. Няма въведение, няма нищо. И на мен ми трябваше нещо да въведа публиката в света на пиесата. И аз направих един около 2-3 минути светлини, музика на Енио Морриконе, такива големи ръждиви, големи пълта, като от уестерните. И така всичко, нали, става в една мъгла, направя се мизансена и моята драматурска казва: не, това не може да го направите. И аз казвам: кой казва? Тя казва: аз. Коя си ти, бе? Аз съм режисьор на спектакъл. Ти ще ми кажеш дали мога или не мога. И тя казва: не е написано в пиеса, трябва да се обадим на драматург. Бе, не ме интересува, драматурга ми е дал, нали, текста и аз така решавам. Тя казва: не, и звъни на Джереми в Нью-Йорк и той казва: не мога да си го представя. Значи, купуват му билет, качат го в JFK, на летището в Нью-Йорк, пристига в Луивил, отиват с кола, взимат го, идва в театъра и аз му го показвам, какво искам да направя. Той почва да ме прегръща, да ме целува, колко сега е имало начало и пиеса била вече пиеса, нали? След което аз продължавам да работя и някъде кулминационът малко над половината на пиесата, една сцена той пише така: тази сцена се играе на тази песен, конкретна песен на Доли Партън и на Забавен каданс. И аз викам: не, аз си продължавам нормално. И драматургската ми каза: не, тук пише, че е на Забавен каданс и на тази песен на Доли Партън. И аз казвам: аз не мога да спра точно когато съм набрал, нали, имам ритъм създаден, аз не мога да спра. Той се едно кажеш на публиката: вижте какво, вие сте много глупави, сега ще ви направим всичко забавено, ще ви го изиграем, за да разберете, че това е кулминационната сцена. Няма да го направя. Пак се обажда на Джереми, пак билет от летището, пак билет до Луивил, пак кола, взима го, идва и ми казва: не, така е, аз така съм си го представил. Аз си казвам: Джереми, аз това няма да го направя. Аз не мога да си плюя в лицето като режисьор да направя нещо, което като кръпка, то няма място тук. И той казва: не, така ще го направиш. Не, няма да го направя. Отивам и при директора и той ми викши: Влад. Абе, Влад, бази би го направи. Голяма работа, една сцена. Джон, ти си режисьор, аз не мога да го направя. И той ми: абе, Джереми, една сцена, бе, нека да не е на Забавен каданс. И Джереми вика: не. И Джон вика: виж какво, нека Джереми да постави сцената, после в плейбила, в програмата ще пишем: това е твоя постановка, обаче тази сцена е поставил Джереми Едикоси. Мишчи Каракън се казваше. И така стана в този театър. Много малка ми беше заплата, аз ще да остана по-дълго. Обаче моите деца ходиха в много скъпи университети и ми трябваха пари много. Малко след това защитавате докторантура в университета на Висконсин, да, в Висконсин. И оттам вече започва и преподавателската ви дейност. Тя започна още там. Всъщност, да. Още в Екнерс Тията аз преподавах на тези актьори, които идваха, нали? Цяла година майсторски клас, това им преподавах. Но там, по време на този фестивал, се срещнах с заместник президента на университета на Висконсин, който беше театрал, евреин, много го готен. И той така на доста чаши бяло вино му убеди, че трябва да подам документи в университета на Висконсин и да завърша докторатура. И аз никога не бях подал никакви документи там, не знаех как стават нещата. Та беше много смешно, когато си имах име, каза са GRE, Graduate Record Examination, за да мога да подам документите. И ме приеха. А между другото, когато бях в Actors Theatre в Луивил, тогава Ясен идваше много често от Чикаго, защото е близо. И тогава аз го срещнах с... Той е много талантлив актьор, но аз, слава Богу, изиграх малка положителна роля, това да го вземат в Степенвулф, защото Тина Ландау, която с Ан Богарт направиха Viewpoints, един специална подготовка, тренировка за актьори. И Тина Ландау бяха там с Ан Богарт в Луивил, и аз го срещнах с Тина.
А Тина точно тогава правиш и една постановка, казва се Time to Burn. Това е адаптация на дъното на Горки. Да. Това е от един е всъщност... Chuck Me, се казва автора. А Тина Ландау го постави и ясен там в Лувил при мене беше на аудишън при Тина и тя го хареса и даже ролята беше писана за поляк. За полски емигрант. Точно така. И толкова се тя го смена за български емигрант. Точно така. Това е неговата първа роля в театър Степан Улов. Казвам, аз си много, много се радвам, че имам положителна роля в това, че го срещнах с Тина. Бяхме, значи, ясен ни покани на премиерата. Не, Тина ни покани на премиерата. По средата на рамването имаше една Мишел, беше драматург на Степан Улов. Ние бяхме в Уисконсин тогава вече. Ни покани по средата и ясен ни покани на последното представление. Той пееше Я кажи ми облаче ли бял. Жена ми ронеше е такива сълзи всеки път, като пееше. Значи, два реда сълзи ронеше, като пееше той, я кажи ми, облаче ли бял. Добре, стигаме до началото на новия век, когато вие сте преподавател в университета на Сан Антонио, Тексас. Какво по-конкретно представляваха лекциите, които водихте там и ами, аз какво имах ви лекции... носеше преподавателската дейност? Само да кажа, че подготовката започва още в университета на Уисконсин, защото аз, за да не плащам tuition, такса за университета, която е около 25 000 долара на година. Двете ми деца ходиха в много скъпи училища. Аз преподавах 4 класа на семестър, като взимах 4 курса graduate, PhD курсове, за да мога да завърша. Значи всеки семестър и освен това продавах Toyota и Lexus като продавач на коли, автомобили, за да мога да си държим семейство, за да мога да изкарваме пари. Та тогава още преподавах актьорско майсторство и продавах също въведение в театъра в Уисконсин и също поставях там. Там правих първата си опера в Уисконсин, което е за мен беше... Аз никога не съм мислил, че поставям опера. Тук малко излъгах. Когато завърших Витис, ми извикаха в Народната опера тук и ми предложиха да ме изпятят за една година на специализация. Мисля, че беше в Прага, за да дойда режисор на Народната опера. Но аз тогава бях много, как да кажа, много уверен в себе си и не приемах такива половинчати неща, ако бъде да бъде. Нали? Както казаха за Стефан Данилов, който игра Хамлет, че за него не станал Хамлет на Асен Шопов, защото то било да бъдеш или да не бъдеш. А за Стефан Данилов да не бъдеш не съществуваше. То е само да бъдеш. Та и аз бях малко така, но в Уисконсин поставих една опера, казва се Дайдо и Енияс. Дидона и Еней. Много добра по опера. Не знам, на опера, като отидете, певците, те не играят. Те отиват отпред на авансцената, разтварят гръдния кош и започват да пеят. И аз отивам и така, моите певци по същия начин. Разтварят така и почват да пеят. И просто не мога да ги раздвижа. Нищо не мога да направя. Аз направих около една седмица уъркшоп. Направих такива актьорски упражнения. На третия ден отидаха при директора на операта и искаше да ме уволни. Иска да ме уволни, защото те не били актьори и певци. Както де. Та, след това, като завърших, имаше три университета, в които подадох и ме викаха. Единият беше в Сонома каунти, това е над Сан-Франциско. Другият беше Айова щатски университет и другият беше в Сан-Антонио университета, който беше частен. В Айова беше държавен и в Сонома каунти беше държавен. Аз като прочетох какви са цените на жилища и на живеене в Сан-Франциско, се отказах да ходя там. Съжалявам, че не отидох в Айова, защото ако знаех как стоят нещата, ако бях по-запознат, ако някой ми беше казал, въпрос е да преподавам в държавен университет, защото после имаш пенсия и така, много облаги. Но в Сан-Антонио е важно да кажем, че по времето, когато работите там, вие получавате много сериозно признание, печелите наградата за режисура и за най-добра постановка за един ваш спектакъл по една американска пиеса, наречена Beast on the Moon, Звяр на луната, на един американски автор Ричард Калиновски, която, доколкото знам, е инспирирана от темата за арменския геноцид по време на Първата световна война. Разкажете за това, как стигнахте до тази пиеса. Аз с нея, значи, в Сан-Антонио, като отидох на интервюто, разбрах, че ме искат, че много ме искат. И се обадих на жена ми, това беше около края на февруари, началото на март. Студ в Медисън и в Чикаго, значи духа под нулата, Сан-Антонио около 20 няколко градуса, птичките нали, пеят, наоколо всичко е хубаво. И тя каза, моля ти се, вземи позицията. А тази пиеса, Beast on the Moon, тя също е част от фестивала за нова американска пиеса, която се провежда в Луивил, Кентаки.
Значи, аз бях там в Луивил, Кентаки, когато той, Ричард Калиновски, спечели някаква награда. Имаше и там, и освен това оприлиха една от пиести да бъде поставена в Луивил, Кентаки. Тя е точно за след Първата световна война, когато едно арменско момче успява да избяга от Турция, семейството му е убито, идва в Милоки, Уисконсин, става фотограф и иска да се ожени. Става на 19-20 години и иска да се ожени. И си търси жена по снимка от сиропиталището арменското в Цариград и му изпяща тази сета. А той е инспирирано наистина от една музейна снимка в едно градче близо до Бостън, където той е преподавал в един колеж, преподавал английска литература. И той вижда снимка, в която има някъде, не си спомням колко бяха, 7 ли, мъж и жена и 5 деца. Или 4-5, няма значение. Но няколко деца. И всичките лица са изчегъртани. Просто има кръгче. И няма лица. Само лицето на едното момченце е останало. И на него там му идва идеята, че този арменеца, който е в Уисконсин, че той е фотограф и че има снимка, на която лицата са изчегъртани. Нали? И той после слага неговото лице на мястото на баща си, а лицето на сета, тази, която взима по снимка, нали, на мястото на майка си, и иска да има деца. Обаче се оказва, че тя не може да има деца. И оттам нещо, като те осиновяват едно момченце, Винсент, който е италианче, който на 10 години. Сега, не стана пиесата, аз и бях нещо като консултант, защото ме питаха за тези неща в Луивил. Но примерно тази, която беше определена да играе сета, момичето, тя ще да бъде на 14-15 години в началото и после става на 20 няколко. Те избраха една актриса на около 24-5 години. А Винсент е на 10 години. А те избраха един от моите студенти, нали? Който, да, ако е завършил актьорско майсторство, да кажем и на 17-18 да е завършил, сега е на 21-2 години, нали? Там идва за мастърс, и е на 22 години най-малко. Както и да разгледа, отношенията между една жена на 25 и едно момченце на 10 години са различни между отношенията между една жена на 25 и една мъж на 22-3 години. Както и да го погледнеш, не има някакви сексуални тежнения такива, които се получават, без да ги искаш. И оттам не се получи. Оттам се получиха неща, които не ми харесаха. И после като отидох в Сан-Антонио, я предложих да я правим. И тъй като не можах да намеря момче, което да играе то, защото има много сложна роля, избрах едно момиче, което имаше много момчешка физиономия. И късо постригна, така много момчешки, дремничка беше. И хората знаят, че е момиче, но може да го приемат, нали, че играе момче на 10-11 години. И нещата ги... Тоест, тая сексуална инуендос, което се получаваш преди, не се получи. Слава Богу. И оттам нещата се получиха и бяхме... Там, между другото, много голяма реклама ми направиха турското общество в Сан-Антонио, защото те разбраха за пиеста и дойдоха да поискат директора да я забрани. Слава Богу, той каза, това е фикция, това е история, нали? Това не е истина. Позволявам ви и позволим да сложат пред театъра една голяма маса и да сложат материали, с които да покажат на хората, нали, какво е било тогава. Всъщност, вие сте превел тази пиеса и на български. На български, да. И дори тогава, в тези години, имало възможност тя да бъде поставена и на българска сцена по времето, когато Павел Васев, светла му памет, беше директор на Народния театър. Сега там са... Като дойдохме първия път тук, приятели ми бяха Рени Врангова, Сашо, Албена, Чочо, Бог да го прости, Пламен, Тео и така нататък, нали? И всеки каза, ще трябва да дойдеш да ме гледаш, трябва да дойдеш да ме гледаш. И ние бяхме всяка вечер в Народния театър да ги гледаме. Нали? И след това ходехме горе на бара и аз след третия ден казах, че не мога да пия вече толкова, ще идвам да ви гледам, но няма да идвам горе, нали? И те предложи, тогава ставаше дума за тая неща. Аз тъкмо бях спечелил наградата тогава, средата на 2000-та година и те казаха някой, що ни я предложиш тук. И аз се преведох и я предложих и там има някакви слухове, тъмни слухове, зловредни, които не искам да споменавам, но според някои хора, нали, според тях някои хора са повлияли на това да не се постава пиеста. Сега, какви са били мотивите, не знам, не искам и да вярвам на тези. Но така или иначе, пиесата е преведена на български, готова, така че който има желание, би могъл да я поставя. Да. Тя от това, което разказахте, звучи наистина изключително интересно. Да кажем за още един ваш емблематичен спектакъл няколко години по-късно, когато вече сте в университета в Толедо, щата Охайо. Правите спектакъл по Драконът от Евгений Шварц, където
Доколкото знам, вашият син е превел и адаптирал тази пиеса, която е доста добре позната тук в България, за американска сцена. Ами те ми предложиха, аз когато ме поканиха да преподавам там, като visiting professor, казаха, можеш ли да поставиш Дракона? И аз казах, Дракона на Евгений Шварц. И те бяха много очудени и каза, ма ти знаеш пиесата. И аз казвам, прощавайте, ма живея в същия вилайт там, така че познавам пиесата много добре, нали? И като отидох, ми дадоха превода. Значи превода, който го е превел, си няма никакво понятие от превод и от театър. Защото всички тези дребни шегички, хумор, с които ги намираме в Дракона, тя е преведена, пиесата е преведена като телефонен указател, като готварска книга. Просто думите не можеш да ги четеш, те толкова лошо е преведена, че не се леят. Тя няма лирика вътре, няма онази поезия, която има в пиесата. И аз, сина ми е завършил журналистика и communications, и комуникации. И пише много добре. Изключително добре пише. Накара го напиши първата глава на Антихрист да преведе. Любимия ми писател. Романа на Емилия Станев. Любимия ми писател, една от любимите ми творби. На английски, както сина ми го преведе, звучи по-добре, отколкото на български. Колкото и да звучи, че е невъзможно. Та му казах, трябва да ми преведеш до януари месец, защото почвам репетиции след това, да ми преведеш. Той каза, татко, аз не мога да я преведа, мога да я адаптирам. Каквото искаш да я прави, само искам да, нали, да може да си играе, да е игрална, да не звучи по този начин. И той седна момчето, адаптира я, получи изключително добре. Ние с това шегуваме с жена ми, че в критиката писаха, че било някаква амалгама между Майти Пайтон и Чосър, нали, кентърбрийски разкази. Така много добре е направена. И действително добре се я получи. Една професорка написа музика. Тя е много особена пиеса. Тя е сатира. Да, тя се игра наскоро и в България. Зрителите сигурно се познават. Понеже вървим вече към края на разговора ни, тъй като новините чукат на вратата. Има ли шанс да видим ваш спектакъл и на българска сцена? Водили ли сте разговори, било то с Пловдивския театър във вашия роден град, било с Народния театър или с директорите на някои от другите театри у нас? Ами аз мисля, че ще предложа, защото имам 2-3 преведени неща, мисля, че ще предложа Beast on the Moon в Пловдив, защото Пловдив има много голямо арменско население. И ще приложа да я прочитат и да кажат какво мислят. Освен това, аз много дълго не съм бил тук. Аз имам много големи проекти. Аз, примерно, работя около шотландската трагедия. Нали, не искаме да кажем името. На Шекспир. Точно така. Работя вече 30 години. Имам изключително решение. Вие, доколко знам, пишете и книга с режисьорски анализи. Това също искам да го направя и сина ми постоянно ми казва, бе, кога ще сенеш? И сина ми също. Татко ще ти помогна, ще ти, нали, редактирам, ако е необходимо, защото там, като преподавах режисура, няма нищо, което да ползваш в училище. Толкова са тривиални нещата, че аз затова и правих този уркшоп по анализ, театрален анализ, защото те не знаят какво е режисьорски анализ. Те режисьорски анализ казват така. Ами Хамлет, примерно, Хамлет е много готин пич, ама е малко нерешителен. Сега, това не може да бъде анализ, нали? Много, много готин пич, малко нерешителен. Или както в Съединените щати викат, бе, Офелия, she's a bitch, but she's a good girl, нали? Сега не можеш да говориш по този начин, просто анализа е съвсем различен. Абсолютно, на нали? Така говоря, но ти като отидеш да говориш, ти трябва да знаеш. Станиславски каза така, доброто актьорско майсторство е когато актьора живее правдиво при дадените обстоятелства. Тоест, ти като режисьор трябва да кажеш на актьора какви са му дадените обстоятелства в дадена сцена, за да може той, нали, да живее правдиво. Иначе как ще живее правдиво? Как ще разбереш кой играе добре и кой не? Тоест, режисьорските анализ трябва да бъде подготовка за работата ти с актьора. Най-добрият исторически случай е, когато Станиславски и Данченко поставят Чайка, нали, когато основават Московския художествен академичен театър. Станиславски е толкова нещастен от пиесата, че отива на дачата си, на вилата си и оттам почва да анализира пиесата, сцена по сцена и изпраща по. Надявам се, че следващия път, когато дойдете в България, книгата ще е готова и ще говорим за нея. Благодаря ви искрено. Владимир Прахчаров беше гост в днешното издание на Без маски. Благодаря ви.